66 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие при направените 1034 проби. Това сочат данните на Националната информационна система. В Шумен няма установени нови заразени с COVID-19. Общо за страната потвърдените случаи от началото на пандемията са 4691. Излекуваните до този момент са 2508 души, 33-ма от които през последното денонощие. Пациентите с доказан COVID-19 настанени в лечебните заведения са 423-ма. От тях 25 души се намират в интензивните отделения и клиники. 394 са медицинските служители с коронавирус. За последното денонощие с COVID-19 са били заразени две медицински сестри. Починалите са общо 219 души, 3-ма са починали през последните 24 часа. На 29 юни отбелязваме Международния ден по безопасността на движението по пътищата. Правителството прие решение за обявяване на този ден с цел популяризиране на темата чрез провеждането на различни мероприятия, информационни и образователни кампании. През тази година институциите съсредоточават усилия около 4 ключови теми, свързани с безопасността на движението по пътищата. Това са опасностите от използване на мобилни телефони при шофиране, високата скорост, важността от поставянето на обезопасителен колан и безопасността в градски условия и в частност на пешеходците. По данни на Световната здравна организация, нараняванията при ПТП-та в световен мащаб са водеща причина за смъртност във възрастовата група от 5 до 29 години. Според черната статистика, именно през месеците юли и август настъпват най-много инциденти на пътя с загинали и ранени по над 1400 души годишно. Предпоставка за това е увеличение чуждестранен трафик в страната ни през този период. Затова и 29 юни е обявен като национален ден, в който се планират и реализират редица инициативи за безопасно и толерантно движение по пътищата. На 30 юни изтича срокът, в който работодателите могат да кандидатстват по схемата 60/40. Мярката е приложима за периода на извънредното положение, като компенсации могат да се изплащат за не повече от 3 месеца. Агенцията по заетостта препоръчва документите да се подават по електронен път или по пощата. Изплащането на компенсациите се извършва въз основа на представен актуален списък на служителите за предходен месец, както и заповед на работодателя за преустановена работа или въведено непълно работно време. Средствата за изтеклия месец юни ще бъдат изплатени през юли въз основа на представените отчетни документи. Подпомагането на бизнеса за запазване и увеличаване на заетостта ще продължи чрез предстоящото стартиране на нови мерки. От 1 юли започва приемът на заявления по европейските схеми училищен плод и училищно мляко. Документи се приемат в областните дирекции по земеделие до 31 юли. Децата в училищата и детските градини ще получават до 50 доставки по всяка от двете схеми. За първи път през новата учебна година на подрастващите ще могат да се предоставят и продукти биологично производство. Новост е възможността в учебните заведения да се доставя пчелен мед. През изминалата година по схемите бяха обхванати над 420 000 деца. От Земеделското министерство уточняват, че училищните схеми не са разработени за изхранване на децата. Те имат за цел да възпитат трайни навици в подрастващите, да консумират пресни български плодове и зеленчуци, както и качествени млечни и пчелни продукти родно производство. Най-малко 50% от доставените плодове и зеленчуци ще бъдат от български производители. Полицията изяснява случай на намерен от минувачи мъж в безпомощно състояние. Около 6 часа сутринта вчера на улица Съединение в Шумен е бил забелязан паднал човек на пътя. На място пристигнали екипи на полицията и спешната медицинска помощ. 66-годишният мъж е бил опериран по спешност в шуменската болница и е настанен в интензивното отделение с опасност за живота. Работата по изясняването на случая продължава. От шуменската полиция съобщават още, че е образувано досъдебно производство за убийство на дивеч без разрешително. Труповете на два благородни елена са били открити вчера в землището в село Тервел на територията на Държавното горско стопанство след подаден сигнал. Животните са убити с огнестрелно оръжие, уточняват от полицията. 18 от най-добрите художници на графити в България рисуваха този уикенд в Шумен.
Те участваха в пленера «Историята на Шумен в графити», който е част от второто издание на фестивала «Шумен и Буден», организиран от Общинския младежки съвет. За два дни майсторите на спрея преобразиха 4 места в града – подпорната стена срещу Тумбул джамия, стената на автобусния обръщач на улица Георги Раковски, стената на читалище на Зъм Хикмет и стената на информационния център на парк Шуменско плато в кьошковете. Сред впечатляващите творци на артистите са образите на Хана Спарух, на Тодор Колев, на символите на Шумен паметник създатели на българската държава, Мадърския конник и много други. Християните почитат днес паметта на двама от учениците на Христос, светите апостоли Петър и Павел. Църковният празник е наричан от народа Петров ден. Петър, който бил беден рибар, е сред първите ученици на Христос и един от най-преданите му последователи. Павел първоначално изповядвал юдейската религия и е сред гонителите на християните. На път за Дамаск той е ослепен от видение на Господа. От яростен противник тогава той става най-ревностен разпространител на Христовото учение. Двамата апостоли са претърпели много страдания и гонения през 67-ма година, са били разпънати на кръст от император Нерон в Рим. Празникът има запазено място и в народния календар. В фолклорната традиция Свети Петър е приеман за ключарят на райските порти. Смята се, че празненствата на Петров ден предпазват от огън, грамотевица и градушки. Традицията е да се заколи жертвено животно в чест на светците, обикновено петел. На 29 юни се отбелязва и празникът на българските занаятчии. Имен ден днес празнуват Петър, Павел, Камен и производните имена. Честит празник от екипа на телевизия Шумен!